Чакаме да ни пишете, чакаме снимките ви. Те са получили нещо жестоко, Гала. Преди рекламите предизвикахме зрителите ни да ни изпращат някакви забавни снимки или клипчета на нещата, които им се случват в рамките на апартамента им. И вижте, сега виждаме ли, да, включене таблета. Не, добър не. Апартамент. Имам една снимка да ви покажа. Ето тези двамата се връщат от разходка, а навън е малко снежно. Забелязвате ли, че това е куче? Виждате ли? Виждам, че гледате да, малко с недоумение. Да, сега се приближа. Така, това е едно куче, което се връща от разходка. Не. И просто тази снимка наистина ме разсмя. Но и други креативни неща се случват в социалните мрежи. Например, вижте какво видях в профилът на момчетата от Скандал. Те пък ще имат първи официален дигитален онлайн напълно безплатен концерт, което е доста вълнуващо. Иначе, какво друго? Така. Есил Дюранс е една от популярните български личности, които също правят концерти в посредата на хола си и нейното изглежда доста впечатляващо, така като гледам. Фитнес упражнение е пълно и с концерти от най-различен стил. Ето, имаме, да разнообразяваме, да. Имаме и тизър от Ненчо Балабанов, който тази вечер ще пусне и той концерт. Но той даже има и тизър, значи съвсем малко парче пусне. Аз какво да пусне, като не мога да пее сега, не знам, Юли, и аз. Обаче, нещо, което също всъщност доста ми хареса, е тъй като Павел и Венци Венц имат нов албум, не са успяли да заснемат, трябва да снимат клипа към новото си парче в Япония. И това звучи страшно вълнуващо, но по очевидни причини не са могли да заминат за Япония, за да снимат клип. И просто са събрали едни страхотни неяпонски брози, които да се включат в техният клип, като сами се снимат от вкъщи. И заобщо аз мислям, че тази ситуация със сигурност е неприятна. Това е почина на Папи Ханс, който се снима от вкъщи. Абсолютно. И сега много... те няма как да снимат то на друго място. Да, да. Се възбуди креативността на много артисти и това за мен лично е вълнуващо и интересно. Още нещо хубаво, че редом с креативността на артистите ще се... Именно. Успяваме да намерим в това лошо време, в което всички се тревожим за това, което абсолютно се случва. И аз много се радвам в креативността, която проявяват българските ученици и българските учители. Много се заговори за домашното образование, но аз искам да ви дам един страхотен пример с средно училище Черноризец Храбър в Пловдив. Те още 2018 година решават да въведат по-иновативни методи на образование, да използват облачни технологии, сертифицират 23 от своите преподаватели и стартират учебната година 2019-2020 сиреч. Тази учебна година да, с една експериментална паралелка, 8-ми А клас. Поздравяваме ги, ако някой гледа. Ако не гледате, още по-добре, значи, че сте в час. И съответно те преминават към модела 1:1. Този модел означава, че всеки ученик и учител има своето устройство, има и своя профил или акаунт в платформа. Много активно започват учениците не само да изпълняват своите задачи, но и да създават съдържание. Много адекватно работят. И най-хубавото е резултат. Средният успех на класа се покачва значително. Защото дали, ние... не има по-лесно вкъщи да преписвате? Не е до преписване. Да. Аз винаги съм си мислил, че ние, нали, нашата образователна система е така. Някой ти дава една задача и те следи да я изпълниш без да преписваш. А всъщност, в момента дигиталните платформи ни позволяват да не говорим за преписване и за зубране. Да ни помагат да работим адекватно с информация. Да асимилираме, да си помагаме. Какво по-ценно от това, ако аз знам едно нещо, а ти знаеш друго нещо, аз да видя от теб, а не ти да си криеш листа и някой трети да седи и да ми казва не, няма да гледаш там. Така че тези мерки дават своите резултати и редом с родителите, които преминават по бельо, докато учениците са в час, ето и нещо наистина хубаво, което работи. Аз се замислям дали света, като говорим как ще се промени света, аз съм от хората, които си мисля, че ние трудно се променяме, ще мине това чудо и малко време след това ще си бъдем същите, но някакви такива идеи дали няма да просъществуват и в бъдеще? Дали няма... Аз мисля, че ще просъществуват и няма никакъв спор, че образованието ще върви все повече в дигитална посока. Децата имат особен интерес към електронни устройства, но си мисля, че е най-добре все пак нещата да се комбинират. Да не се заключат всички в къщи и да търсят само информация по електронен път. То, може би в ранните класове трябва да се заключат и родителите, за да се заключат децата. Все пак аз категорично не съм съгласен.
макар че нали, това е тема, която и друг път сме обсъждали, защото когато гледаме статистики за най-успешните работещи учебни модели, винаги се посочват скандинавските, най-вече финландския, където първо нямаш учебни часове вече, такива български математика, химия, биология, където децата работят по проекти, където всеки развива своите заложби, където се учат хората да работят с информация, да я анализират и да развиват способностите си. Така че аз съм по-скоро оптимист за това нещо и си мисля, че тази ситуация ще... Времето ще покаже, но едно нещо със сигурност има положително в цялата тая ситуация. Вдигна се рейтинга на две професии, за които сме говорили неведнъж. Лекарската и учителската. Абсолютно. Сутринта слушах социолози. 91% подкрепа и доверие в лекарите ни. С учителската професия също може би сега, когато децата са вкъщи, родителите си дават сметка колко сложна е тази професия. Какво правят учителите, така че и в това отношение смятам, че рейтинга на тази професия за нея не чух, също се е вдигнал. Илиан, това, което казва за Финландия, наистина това е по-добрия вариант, защото аз си спомням, че по наше време се говореше за всестранно развитата личност, която в един момент става всестранно неразвита. Точно така. И обясняваме на американците, че как може да не знаете вие всичките градове, които са едва ли не в България или всичките държави в Европа. Това дали има някаква практическа стойност след това, не е ясно. Аз смятам, че образованието беше на не лошо ниво и даже аз се радвам, че завърших училище в един друг период. И мисля, че все пак живия контакт на учител с ученик е нещо, което е много ценно. Не, за друго ставаше въпрос. Не, Клис, аз смятам също, че образованието беше в много отношение много по-добро, но съм съгласна с Юли за това, че в стремежа си абсолютно всичко да знаем, го знаем само на повърхността някакси, въпреки че смятам, че едно предишно поколение има по-сериозна обща култура от възможно е да греша, защото така с много неща не знам, които младите днес знаят. Но американците, това, което знаеш, казваш, те могат да знаят едно нещо, но го знаят в детайли, истински, дълбоко и приложимо. Извинявай, но общата култура е нещо култура. Прекрасно. Наистина, ние сме за това хората да четат и да се образоват, да се развиват. Обаче, в момента големия ресурс е умението за бораване, анализиране на информация. Да, което ако щеше... Когато това нещо ти е в ръката, смисъла на енциклопедичните знания остава някъде назад. Всяко нещо може да провериш за 2 минути. Въпросът е в момента, в който го провериш, какво правиш с тази информация. Така че, според мен, образованието ще се променя в тази насок. Как да боравим с информация, как да се служим с нея. И това е сега нещо смешно. Противно на теб, аз мисля, че ако ти нямаш обща култура, ти ще потънеш в тази информация и ще анализираш неправилно. Ама аз не отричам обща... Аз мисля, че това, което каза, начина по който... този вид начин на обучение, според мен е, ако щеш, и вариант за развитие на интелигентността, което е разлика от общата култура. И така наречената обща култура. Защото един човек може да има много сериозни познания в тази област, в общата култура, нали? Да. Но това не означава, че е интелигентен. Аз съм винаги за вярата и за това, че е хубаво да съчетаем двата принципа. И нещо забавно, което ви... битува в социалните мрежи. Сега, след като сте си с децата в училище и гледате техните уроци, крайно време и вие малко да се ограмотите, че няма множествено число, което да завърши си кратко, къде се слага пълен член, кратък член и други такива неща. Мисля, че това е недостатък най-вече на младите. Те правят тези грешки си и кратко пълен. Бе, младите ужасно. Но, разбира се, че има много забавни неща покрай това онлайн обучение, но има нещо важно, което учителите не трябва да пропускат, особено в по-долните класове, да внимават кои платформи онлайн използват, защото има учебни заведения, които използват Facebook. И някои деца, които не са имали досега тази платформа, я правят и това не е много хубаво, защото все пак в 4-5 клас да си направиш такава социална мрежа не е никак препоръчително. Така че е хубаво. Знам, че е трудно в момента, че всеки се опитва да се адаптира към ситуацията и по някакъв начин да преподава на децата. Можеш да видиш девойка с червена рокля и с нож в ръката. Не рокля, това са домашни дрехи. Домашните ли дрехи? Е, нещо видях червено с нож в ръката. Онлайн също дебнат много опасности, но има и положителни неща. И аз сега ще ви прехвърля в Израел. И ще ви разкажа за израелския президент Реувен Ривлин. Той е на 80 години. Наричат го дядото на нацията. Един невероятно симпатичен човек, който е предприел изключително интересна инициатива. Той чете онлайн приказки за деца.
Сега, че те от една книжка, квартира или стаи под наем, които се дават под наем, чете онлайн, препоръчва децата да го слушат или да четат заедно с него. Могат да четат и родителите. Много интересна история разказва за една къща, в която на всеки етаж живее, на един етаж живее кот, на другия етаж живее куче. И колко ето тук доброто съчетание на онлайн и четенето. Защото първо предизвиква интерес към четенето и второ, колко е ценно в този момент наистина родителите, когато са вкъщи, да четат приказки. Защото в приказките винаги има сблъсък на доброто и злото. Винаги има трудни моменти. В крайна сметка доброто побеждава. И най-накрая потича златната река. И ето как, ето това е доброто съчетание на двете неща. Онлайн четене на приказка и същевременно интерес и любопитство към книгата. Прекрасно е. Съжалявам, че не мога да цитирам точното име, но видях и европейски лидери, които правят пресконференции изцяло за деца. Защото за децата е изключително важно. Редом с това да им четем, да им обръщаме внимание, да им обясним адекватно ситуацията. Защо мама и тати са изнервени? Защо има една такава тревожност в цялото семейство? Защо си седим в къщи? Прекрасна инициатива, наистина подкрепям. Появиха се и много инициативи български за споделяне на книги, за препоръчване на заглавия. А пък едва от сайтовете, защото вчера гледах извадка за най-посещаваните сайтове в България, редом с новинарските, два от сайтовете за образование, Уча се и Школо, са сред най-посещаваните. Така че... Защото всички прекрасно... са вкъщи, сега и трябва да учат. Прекрасно.